Даниел Панов е на 43 години. Завършил е 2 висши образования в Велико Търново. По професия е инженер. В момента е мениджър на Общинска агенция по туризъм. Семеен, с 2 деца. Роден съм във Велико Търново. Целият ми живот е минал тук. Аз и моето семейство живеем в града. Искам бъдещето на моите деца да бъде във Велико Търново. Даниел Панов има принос за обновяването на старата част на Велико Търново и развитието на туризма в града. Той има опит в защитаването на редица проекти за еврофинансиране. За него казват, че е организиран, дипломатичен и отговорен. ГЕРБ е партията, която може да гарантира работеща връзка между централната власт и общините. Знам кое е най-доброто за Велико Търново и знам как да го постигна. Купуването и продаването на гласове е престъпление.